Арбен Мименов, господин Радослав Ревански, госпожа Пери Осман. Сред нас са заместник кметове, кметове на населени места, общински съветници и целият партиен актив на Движението за права и свободи в област Благоевград. Днес сме се събрали поради няколко причини. Първата е да открием паметната плоча в чест на героите в Рибна от 1964 година, свещения месец Рамазан за всички мюсюлмани по света, и разбира се, другата поред причина е предизборната кампания по случай предсрочните парламентарни избори, които ще се проведат на 2 април. Искам да поканя районния мюфтия на област Благоевград, господин Осман Кутрев, за дуа. Амин. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم يا غفور يا غفران فاغفر لنا ولوالدينا والمستدين والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات استجب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا اغفر لنا أمواتنا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن الكريم يا رب العالمين يا فتاح افتح علينا أبواب رحمتك افتح علينا أبواب الجنة يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين İlahi ya Rabbi, sen bizi yoktan var ettin. Sen bizi yaratmasaydın biz yok olurduk. Sana hamd ve sanalar olsun ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, bizden önce gelenlere, dünyadan göçenlere sen rahmet eyle ya Rabbel Alemin. Hayatlarını Allah rızası için verenler, şehitlerimizi sen ya Rabbi en güzel mekanda Firdevs yerleştir ya Rabbel Alemin. Onlar dünyada evleri bıraktı. Sen onlara cennette en güzel evler kıl ya Rabbel Alemin. Bir rahmetike ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi orucumuzu, ibadetimizi, namazlarımızı kabul eyle ya Rabbel Alemin. Ей, ти прекрасен Творец, Аллах, молиме те тук да опростиш нас. Иска от теб, молиме те да се сбъдне, я Рабел Аламин. Приеми на всички нас доите ни. Стори ни всички като едно тяло. Да няма между нас различия, да няма между нас ненавист. Всички да се уважаваме, обичаме. Я Раби, тази вселена е на всички нас. Тя е красива, когато я споделяме заедно. Твоя берекет е върху джамаата. Затова ни стори така, че винаги да сме заедно. Винаги да сме щастливи. Както на погребения, както на земетресения, така и пред болниците, когато се раждат нашите деца, така и на сватбите, винаги ние да сме заедно, я Рабел Аламин. Я Раби, опитват се да всяват раздор между нас. Молим те, не позволявай на алчните и на завистливите хора да сторват така, че да има разводи, да има раздяли, я Рабел Аламин. Не им позволява, я Раби. Пази нас, нашите дечица, нашите младежи от всички поквари, я Рабел Аламин. Я Раби, в навечерието тук на Рамазана, всичките молим да ни приемиш оръжие, я Рабел Аламин. Всичките молим да ни дадеш дълъг живот, щастие в нашите домове, я Рабел Аламин. А тези, които ги изпитваш в болниците, дай им лек, здраве, я Раби. Тези, които ги изпитваш в земетресението, стори така, че един миг по-напред и те да имат домове, я Рабел Аламин. Никой на дунията да ни страда, я Раби. Я Раби, молиме те, когато напускаме дунията, да я напускаме с достоинство, с иман, с вяра, я Рабел Аламин.
Не ни лишавай сърцата от Твоя имане, Раби. Напъти ни всички с Твоето напътствие, а именно с Коран и Керим. В прекрасният месец, в който Ти ни подари Коран и Керим, я Раби, стори го, че той да е нашият пътя показател, я Раббел Аламин. Вассаламун алал мурсалин. Валхамдулиллахи Раббил Аламин. Ал-Фатиха. Драги гости на Ривно, драги селяни на Ривно, малко съм развълнуван, но ще извинявате. Останах сам от процеса, който беше едно време, когато ни сменяха имената на 1964 година. Един има още в Господинци, жив и аз останалите. 9 души умряха, 5 човека имаше в Белене също и те са умрели. Аз съм останал сам, сигурно за да го приказвам малко. Когато на 29 март кмета събра селото, и така беше селото, пълно цял площад, събра селото и каза, че властта му са казали да дойде, ще дойдат в Ривново да сменят имената, народа не го приеха. Народа каза, ние ще умрем, обаче няма да сменим имената. Разотидва си хората, сутринта, джамията, хората са в сутрешен намаз, сабах. Джамията са напълни, пред джамията има въоръжени хора, в кметството също въоръжени хора, изходните улици на Ривново също бяха навсякъде блокирани. Една жена от съседка на това на джамията отиде в джамията, видя каква обстановката, отиде каза на хората в джамията каква външната обстановка, защото има хора с автомати. При излизане на джамата от джамията, през джамията има камъни, има дървета, има всичко. Те почнаха да ги предупреждават да отидат в кметството, за да може да си сменят имената. Всеки да се минава там, задължение да отиде. Хората не го приеха, взимаха камъни, дървета по тях, разгониха ги едни по едни и така почнаха да стрелят с хаосни патрони, сигурно са били. Нима ранено от нашите хора и селото стана паника. Аз съм спал, когато съм станал, майка ми ме викнала и казала, ще стане, защото баща ти е в джамията и джамията е оградена с милиция. Като станах, отидох какво да правя, взимах нещо какво взимах, не помня. Отидох и когато хората вече излизат, всички краища на селото вече, какво да чуеш? Кучета лаят, крави реват, жени плачат, деца плачат. Голяма гледка. Прогониха всичките, които бяха дошли, неканени гости ги прогониха от съвета, не видяха как си заминаха. Имаше един партиен секретар, който цяла година си го беше шапата там на една къща. Обаче ги изгониме, успяхме да ги изгониме. И не приемаме никой. Това е първият ден. Когато ги изгониме, тогава се взимаха от нашите хора, взимаха от тях един пистолет и 2 автомата.